Здравейте, ladies and gentlemen! Тук сме с Йосиф, който дойде от Германия и решихме да направим нещо заедно. Така че добре дошли, добре заварили. И даже аз ще предоставя на Йосиф да води нещата. Слава на Бога, брати и сестри, много се радвам. Благодаря и на баща ми, на Пламен Петров, за това, че може днес да споделим някои неща накратко. Първо да ги поздравя за годишнината, 34 години заедно правя днес, така че въпросите ще са малко свързани с младите хора и така ще бъде за младите хора, но и не само. Така че имам няколко въпроса, които ще му задавам и вярваме, че ще се получи едно много хубаво като интервю. Нещо такова. Така. Благодаря много. Първо за поканата. И така, значи първият ми въпрос е как да разберем каква е Божията воля за нас. Защото включително и аз, мисля, че и много хора, и много млади хора се питат това нещо. Нали, каква всъщност или как да разберем по-точно Божията воля за нас, за човек. Нали. Значи, първо, знаете, че има Божия воля, има воля на Сатана, има и човешка воля. И какво се моли в молитвата? Да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Значи, единият от начините да се разбере Божията воля и да влезнем в Божията воля е да се молим за това. Защото това Исус каза, Матей 6 глава, да се молим, да дойде царството ти, да бъде волята ти както на небето, където е съвършената Божия воля, така да бъде и на земята. Значи едното от нещата е молитвата. Молитвата не само ще ни открие Божията воля, но молитвата и ще ни въведе в Божията воля. Другото нещо, което сега в момента ми идва на ум, е свързано с Римляни 12 глава, 1 и 2 стих, където апостол Павел казва да предадем телата си жертва жива, угодна на Бога, като наше духовно служение. С други думи, апостол Павел казва първото нещо, което трябва да направим, за да разберем Божията воля, е да разпъваме плътта и да следваме духа. И след това казва, не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на вашия ум. Значи да обновяваме ума си как? С Божието Слово. Това е начинът, по който може да стане това нещо, за да познаем Божията воля. Съвършенна, угодна и така. Добра, съвършена и богоугодна Божия воля. И така, това в общи линии относно познаването на Божията воля, чрез Божието Слово и чрез молитвата. Чрез молитва. Алелуя. Слава на Бога. Така, втория ми въпрос или по-скоро е един съвет, нали, към младите хора. И то е как по-точно да се приближаваме към Господа като съвет за нас и да побеждаваме греха или да преодоляваме греха, което е нещо много важно и също в ежедневието на всеки, нали, на всеки един от нас. Млади и не само млади. Как да преодоляваме, как да побеждаваме греха и да се приближаваме съответно към нашия Господ.
Има различни учения по този въпрос, но аз ще ви кажа това, което съм приел. Значи казва в Римляните апостол Павел: следвайте духа и няма да угаждате на плътските страсти. Ключът към победата над плътта, над страстите, над греховете, не е просто човек само да се потиска, а трябва да може да замени плътта с нещо. Значи не да отричаме само, защото ние понякога отричаме, това го прави легализма. Това не прави, те хората ходят като оковани. Трябва да им предложим нещо. И това, което предлагаме, е следването на духа. На друго място казва апостол Павел: копнежът на духа и копнежа на плътта се противят един на друг. И не можем да правим това, което искаме. Тоест, има два копнежа в нас. Копнежа на плътта, това са плътските копнежи, вие ги знаете много добре какви са. И обаче има и копнежа на духа. И ако следваме копнежа на духа, тогава ще победим копнежа на плътта. Тоест, всяко нещо, както апостол Павел казва, чрез духа умъртвявайте телесните действия. Затова много хора не могат да успеят в това, защото те се опитват с човешката воля. Човешката воля е човешки сили. Трябва да стават нещата не чрез сила, не чрез мощ, а чрез духа на Бога. Това по отношение на плътта. По отношение на приближаването. Значи, едно от нещата, които вярвам, че трябва да правим, това е да бъдем искрени с Бога. С Бога фалшиво не става. Значи фалшивото отношение, великото, не. Кротко, спокойно, смирено, искрено, защото Господ слуша искреното сърце, честното сърце. Така че пред Бога можем да се разкриваме, да имаме искрено отношение и да имаме предвид, че как може да се приближаваме при Него чрез Словото на Бога. Размишление върху Словото на Бога ни приближава при Бога. Размишляваш и се приближаваш. Размишляваш и се приближаваш. И другото нещо, което също много приближава, е общението. Сега, както, например, това общение на духа. Разсъждаваме, говориме върху взаимоотношенията ни с Бога и така се приближаваме при Господа. Когато става въпрос за молитва, молитвата в духа не е тая молитва, която е дай-дай. Молитвата дай-дай, тя е за резултати, за отговори, а трябва да има такава молитва, в която да имаме общение, както е наричано общението на Светия Дух, да общуваме с Бога, както син общува с баща си, както ученик общува с учителя си, да можем, както приятел общува с приятел си, да имаме близки взаимоотношения с Него. И така ние се приближаваме при нашия Господ. Аз мога да ви дам стихове. Исус Навиев 1.8, 2 Тимотей 3 глава 16 и 17 стих, Ефесяни 5 глава 18 до 20 стих. Тези стихове, но просто поради време не ги чета, защото просто Тоест, стига времето. нашата молитва, както казахте, трябва да бъде искрена. Нали? Нашето общение, тази част от общението, която е тази важна част от общението ни с Господа, което е молитвата, трябва да бъде една искрена молитва, нали така? Искрена и истинна. Значи се казва в словото с искреност и с истина. Значи искреност, понякога човек е искрен, обаче не е истинен. Понякога говори истината, ма не е искрен. Значи трябва искреност и истина да върват заедно. Истината е словото, искреност това е от сърцето. Така че в молитвата е много важно
защото понякога заставаме фалшиво в молитвата. Трябва да можем да бъдем честни с Бога. Алелуя! Слава на Бога за този прекрасен отговор. И така. Следващия въпрос е също доста важен за мен и смятам и за всички, които ни гледат. Как да имаме едни истински и близки взаимоотношения със Святия Дух и Той да стане нашият най-добър приятел? Как можем да постигнем това нещо по най-добрия начин? Този въпрос, той е всъщност продължение на предишния. Да, точно така. За молитвата и за общението и за приближаването. Значи, много важно нещо е доверието. Доверието. Първо, аз да му имам доверие на него. Да му се доверя. Това е вяра всъщност. Част от вярата представлява доверие. Доверие в него, в Бога, в духа на Бога. Доверие в Словото на Бога, защото не само да вярваме в Бога, да вярваме и на Бога, да му вярваме това, което казва. Значи доверието е едно от нещата, ние да му се доверяме. И другото нещо, което е нашата вярност към него. Вярността докарва неговото доверие в нас. Защото ако Бог може да ти се довери, каква е причината днес да няма тая сила, която виждаме в живота на Исус, в живота на апостолите, в живота на пророците? Причината е, че Господ търси слуги, на които да може да се довери. Може да разчита. Обаче не се намира лесно. Както каза Словото, много хора препоръчват себе си и своята си добрина, ама кой може да намери верен човек? Така че това доверие, ако можем да изградим доверието, просто да не се, да не се проваляме в този смисъл, да не го предаваме Господа. Той, ако може да ни се довери, и той търси хора, на които да може да се довери, които да не злоупотребят, да няма злоупотреба с помазание, да няма злоупотреба с силата на Бога, да няма злоупотреба с доверието му. И тогава, както каза Словото, могат ли двама да върват заедно, ако не са съгласни? Започваме да ходим в съгласие с него. И другото, което е много важно, че в тези взаимоотношения с него ние трябва да разберем, че ние сме децата, ние сме слугите, а той е господаря. Не ние него да го водим, защото често пъти ние Святия Дух искаме да го накараме да направи това, което той, да му кажем какво да направи. А всъщност е обратното. Ние трябва да направим това, което той ни казва. И това се нарича водителство. И това е много важно в служението също, както и в живота. Едно служение да бъде водено от духа, не да бъде водено от човека. Не човека да казва на духа какво да прави, а духа да каже на човека какво да прави. Чудесно. Където духът е Господ, там е свобода. Чудесно. Значи имаме тези ключове към едно истинско общение и приятелство с Святия Дух. Вяра, доверие, вярност и да се оставиме по водителството на Святия Дух. Така ли? Слава на Бога. Един чудесен отговор, който лично на мене много ми помага. Надявам се и на вас. Следващия въпрос е особено за младите.
Какъв е ключът към един успешен брак и взаимоотношения, успешни взаимоотношения и брак след 34 или повече от 34 години заедно с съпругата ми? Какъв е ключът или какви са ключовете? Това е особено за по-младите и най-вече за тези, които са пред брак, пред семейство. Един въпрос, който исках да задам. Значи, днес имаме един сериозен проблем в взаимоотношенията и в създаването на семействата и това е егоизма. Цялото общество ни възпитава в егоизъм и когато двама егоисти се съберат, те не могат да се разберат. Егоизма е плът. Егоизъм, егоцентризъм, това е плът. И няма как. Просто трябва хората, като се съберат заедно, да разберат, че ако, примерно, са имали, ако да речем един човек има 10 проблема, двамата като се съберат стават 20 проблема. Не стават по-малко. Тоест, тези 20 проблема обаче, те ако като двама ги решат, ще бъдат все едно, ще решават 5 проблема. По-лесно им е. Даже още по-лесно. Тоест, заедно ако се решават нещата, както казва словото, ако двама се съгласят да поискат нещо, ще им бъде дадено. Виждате, двама съгласие. В синхрон, в съгласие, в симфония, ако искат. Освен това, Библията казва, ако могат ли двама да върват заедно, ако не са съгласни. Значи трябва да има съгласие помежду им. Съгласие в посока. Как могат двама да бъдат заедно? Примерно, събират се, защото са се харесали на външен вид, обаче един иска да служи на Бога, другия не ще примерно да служи на Бога. Как ще се впрегнат заедно? Не може да стане това нещо. Трябва да има съгласие по отношение на призвание, по отношение на начин на живот. Нали? Другото, което тук го намирам като много важно е, в Словото си казва в 1 Йоан 1 глава 7 стих, ако ходим в светлината, както Той е светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Значи казва, ако ходим в светлината, значи представи си двама човека, единия ходи в светлината и другия ходи в светлината, тогава имат общение един с друг. Обаче, ако единия ходи в светлината, другия не ходи в светлината, тогава нямат общение. А ако и двамата не ходят в светлината, пак нямат общение. Тоест, ходенето в духа, ходенето в светлината е изключително важно. Как се ходи в светлината? Ами, ходенето в светлината на първо място е ходене в любов. Тоест, не всеки да търси своето си, ми да търси и другото, чуждото. Значи, ходене в любов, търсене на мира, да ходиш в любов, търсиш. Другото нещо, което е, ако изповядваме греховете си, значи трябва да може да си признаваме и пред Бога, и един пред друг да си признаваме слабост. Другото нещо е да можем да се покайваме, като се грешим. Третото нещо там е това да можеш да прощаваш. Значи, едно семейство няма как да просъществува, ако не се научат и двамата да си прощават, защото има случаи, в които Мими е трябвало да ми прощава на мене. Имало е случаи, в които аз е трябвало да прощавам на нея. И във всеки един от тия случаи сме можели да се разделим. Защото наистина другия е направил нещо, което не трябва да направи. Има и друг момент. Не може да разчитаме, че хората ще искат да поддържат нашите взаимоотношения. Например, когато ние се запознахме с Мими, сега аз имах прекалено много недостатъци, както казват хората, и абсолютно всички хора бяха против това Мими да бъде с мене, поради изобилието на моите недостатъци. Всички в църквата, приятелите, роднините, всички бяха против. Така. Сега,
Обаче Бог направи така, че ме промени чрез молитвата на Много. Мими, значи тя с настойчивост, той ме промени. Обаче след като Господ ме промени, аз мислех, че всичко се нареди. И като тръгнахме на църква и така нататък, но се оказа, че в църквата това не означава, че нещата ще върват. Защото в църквата има други проблеми. Има религиозни проблеми, които почват хора да те атакуват или поради завист, или поради това, че не са съгласни с това. И примерно имаше служители, които и казаха, ти имаш право да го напуснеш, защото той не ходи в истината. И започнаха да й влияят в тази посока. Имало е не един път такива случаи, в които семейството ни е било под атака. Служители, които по някакъв начин са се опитвали да разбият семейството. Сега ти ще кажеш, как може служители да го направят това нещо? За съжаление, може да стане това нещо. Обаче, въпреки всичко, семейството устоя. Значи, ако трябва да говорим за родителите, те нашите родители, никой от нашите родители не беше съгласен. Никой не беше съгласен да бъдем заедно. Просто бяха си против. Против служението ни. Почти през цялото време са били против служението ни. Против семейството ни. Ние не сме имали родители, които ако ние да имаме проблеми, да отидем при тях и те да ни разрешат проблема и да кажат, трябва да се помирите и така нататък. Не. Нашите родители просто те създаваха проблеми в семейството ни и ние се стараехме да ги избягваме тия проблеми по всякакъв начин. Значи, де-факто, нашето семейство е било от всякъде, по всякакъв начин, атакувано с десетилетия. Това е било положението. И аз днеска, като хората казват, това не може, с него, с нея, така, така. На нас ни се струват глезоти, защото хората, даже родителите им искат да им помогнат в взаимоотношенията. Църквата иска да им помогне в взаимоотношенията. И хората си се лигавят. Това сме го имали тук в църквата, когато на времето служих като пастир. Идват, карат се, обиждат се, аз ги помиря, те след това пак продължават. И аз им казвах на хората, ако вие така ще постъпвате, аз не мога да ви помогна. Защото вие трябва да можете да си промените езиците, да си промените отношението, взаимоотношенията, за да може семейството да просъществува. Гледайте какво става. Разводи, раздяли и така нататък. Поради аз искам, аз така го виждам, аз. Обаче трябва да може да се види каква е Божията воля и какво иска другия. Да се поставиш на мястото на другия човек. Да разбереш другия човек. А не само аз. И то ако само аз по-добре да се жени. Така. Това е в общи линии. Много ви благодаря. Значи в кратка връзка с този последен въпрос и този така много хубав отговор, смятам за всеки един от нас, който има нужда да чуе този отговор и по случай този въпрос, този толкова важен въпрос. В кратка връзка, един път след като вече ние сме създали семейство, и както казахте сега току-що, след толкова атаки, толкова намеси от други хора, от самите ви родители и прочее, един път вече, когато има това семейство, когато е създадено, какъв би трябвало да бъде редът, ако може накратко или както желаете да ни отговорите, редът, Божия ред, ако говорим за Христос като главата, мъжа като след него, като глава на семейството, как можете ли малко да ни обясните, да ни посъветвате за правилния Божия семейството, след като
след брака, нали, ако можем да кажем, след като вече човек е сключил брак и е създал семейство във връзка с Божият ред в семейството. Да, ти го каза вече, че всъщност Исус е главата на мъжа, а мъжът е главата на жената. А пък жената е авторитета върху децата. Значи, какво се получава? То се казва, че Бог Отец е глава на Исус. Исус глава на мъжа. Какво означава глава? Значи той е властта. Обаче той е кубертура, той е защитата. Значи мъжът трябва да разбере, че като е под Исус, той е под авторитет и под защита. Жената също трябва да разбере, че когато тя е покрита, нали, покрита от мъжа, т.е. под авторитета и властта на мъжа, жената е не само под авторитет, но и под защита. Защото тя... А децата също имат нужда да бъдат под авторитет и защита. Сега, на бащата и на майката. Защо го казвам това с децата? Защото ето, ние живеем в такова демонично време, когато децата са атакувани и в училище, и по интернет, и от всякъде са атакувани направо от демонична култура. И ако те не са покрити, ако нямат кубертура, покритие върху себе си, нямат защита, те са, как да кажа, те са открити за атаки на Сатана. И затова Сатана прави така, че семействата се разделят, да се развеждат, децата остават без контрол, без покритие, без власт над себе си и по този начин изпадат под различни влияния демонични, виждате различни зависимости, престъпления и така нататък, наркотици, алкохол, цигари, какво и да е престъпност. Вижте какво става в големите градове, особено на Запад. Това, което се получава тук в България, като че е по-запазено. Да ви кажа, като бях в Африка, също ми се видя доста по-запазено. Обаче на Запад просто е страшна работа. Един Лос-Анджелес, например, по улиците, един град, те, още когато бях в Америка, тогава бяха над 60 хиляди човека по улиците на Лос-Анджелес живеят, бездомни, натрусани, всякакви. И това, представете си, какво общество е разбито. Разбито общество. Така че трябва да разберем това нещо. Обаче, трябва да знае мъжа, че не мъжа да казва, ти трябва да ми се покоряваш, ти трябва да ми се подчиняваш и така нататък. Това не е правилно отношение. Казва Библията, мъжа да обича жена си, а не да и натяква. От друга страна, жената не да се опитва да командва и не да се опитва да обвинява мъжа си, нали? Ами, казва Библията, жената да се подчинява. Виж, думата е подчиняване, не е покорност. Значи ти държим на български не се разбира в превода, обаче покорството дължим само на Бога. 100%. А жената дължи на мъжа подчинение. Както примерно редника е подчинен на полковника. Нали? Така. Значи какво? Той трябва да е подчин. Под авторитет. Това означава, че обаче ако полковника злоупотребява със своята власт или там старшината злоупотребява с властта си, има по-висок от него полковник, има генерал и така нататък. И при нас какво е? При нас Исус е най-високият авторитет. И мъжът, като изисква подчинение от жена си, той няма право да изисква подчинение, няма четеш Библията, няма се молиш, няма ходиш на църква и така нататък. А по-скоро подчинението е свързано с ежедневния живот, нали, авторитета да се уважава и така нататък, да има едно уважение и в същото време мъжът да обича жена си, да се учат, да се обичат един други. Това в общи линии искам да кажа. Слава на Бога! Много хубав, прекрасен отговор.
и от голяма полза. И така за привършване, за да не ви отнема много време, може ли да споделите нещо накратко или да кажете нещо насърчително за младите, нещо, което ви е на сърце като цяло за младите хора и за тези, които най-вече, които извървяват тези пустини и се борят с великаните, и извървяваме тези пустини, които всеки един от нас трябва да извърви поради изграждане от Господа или поради други причини, нали. По-скоро говоря за пустините, през които Господ ни прекарва, защото също мисля, че има и пустини, през които ние сами се вкарваме, но за тези, през които Господ ни прекарва, за да ни изгради, за да станем по-добри, за да израснем. Нещо за финал, ако може, е свързано с това, да насърчите. Това с пустинята е много интересно, защото когато Бог освободи израелтяните от робството в Египет, той ги прекара през Червеното море, водното кръщение, огнения стълб и облака, кръщението в Светия Дух, обаче ги заведе в пустинята, както Исус го заведе в пустинята. 40 дена, пък евреите 40 години в пустинята. Но Исус пости, беше 40 дена в пустинята, където беше изпитван, беше изкушаван от дявола, но той победи с Божието Слово и излезе с силата на Духа. Евреите не беше предвидено да са 40 години в пустинята. Пътя мисля, че някъде около 11 дена. Обаче, когато Бог им каза, дадох ви земята, влизайте и я завладявайте, те се оплашиха от великаните и се оплашиха от големите крепости. И понеже се оплашиха и не повярваха благовестието, не повярваха Словото на Бога, Бог ги наказа да стои 40 години в пустинята, докато умре старото поколение, което не искаше, не можа да повярва, и да дойде ново поколение, което да може да повярва и да влезе в обещаната земя. И сега вие като млади хора сте ново поколение. Поколението на Исус Навиев. Защото виждате, поколението на Моисей успя да излезе от робството, обаче не успя да влезе в обещаната земя. Има неща, които ние не сме могли да постигнем. Стигнали сме до някъде. Ето, примерно, започнахме с освободително служение. Виждате колко хули, колко съпротива срещна това служение, изцелително, освободително, евангелизаторско служение. И продължава да среща, вече десетилетия продължава да среща тази съпротива. Но все повече и повече започва да бъде прието, защото все повече и повече хора разбират, че това е истина. Че това не е измислено служение, че това не е криво учение. А това е нещо, което Исус е вършил, апостолите са вършили и ние трябва да вършим. Обаче това не е всичко. Ние не сме постигнали всичко. Ние сме дошли до някъде. Успели сме, например, да изведем хората от Египет, но голяма част от хората са в пустинята още. Много умират в пустинята от болести, от провали, от депресии. Виждате колко е болен народа и душевно, и физически, и така нататък. Идва време, в което вие, младите хора, да излезете и с вяра да можете да минете през река Йордан, като по сухо, и да влезете в обещаната земя и да започнете да завладявате обещаните благословения. Те трябва да бъдат завладяни. Те са ни дадени, но всяко място, на което стъпи стъпалото на нозете ни, Бог ни го дава. И това беше един процес, през който те завладяха 10 народа. Някои места са 7, на други места са 10, а доколкото разбрах, са някъде повече от 30 към 40, може би и повече градове, които те завладяха в обещаната земя. Значи всеки един такъв град е някаква област от живота, която трябва да завладееме, и трябва да можете да влезете като млади хора, да заведете хората там, да можете да заведете народа
в мястото на победа. Не само да бъдат освободени, но да можем и да освобождаваме другите. И вие да можете да освобождавате и да можете да дадете на народа възможност да завладее обещаната земя. За тази цел, скъпи, не дейте да се връзвате на учения, които така изглеждат привлекателни, като захарни петлета. Ами захапете твърдия хляб, суровия, така, не знам дали суров, грубия хляб на Божието Слово го захапете, макар че е по-лесно да слушаш благи учения, колкото да хванеш хляба на Божието Слово, но то е много по-хранително. Много по-хранително е Божието Слово, отколкото хора да те учат на някакви неща, които те отклоняват от Словото, изглеждат много привлекателни, изглежда, че ще имаш много добър успех, че ще бъде това, ще бъде онова и накрая да се окажеш изпарзален и да се откажеш, защото не работят нещата. Не, че не работят, просто захапи комата. И другото нещо, което е личната връзка с Бога. Забележете, всичките тия Божии хора имаха лична среща с Бога. Забележете един Моисей, за да изведе народа, 3 милиона човека, и да ги заведе от другата страна, 40 години. Той трябваше да има среща при огнения храст. За да може Исус Навиев да победи, той трябваше да види ангела пред Ерихон, да се срещне с него. За да може, за да може Павел да извърши всичките тия чудеса и това голямо служение и да напише 1/3 от Новия Завет. Той човек имаше среща с Бога, макар че беше малко принудителна неговата, която падна от коня. Обаче срещата с Бога носи промяна. И тук искам да ви напомня едно нещо, защото много хора казват, че са срещали Бога. Вижте, аз не мога да кажа, че съм видял Бога, че съм видял Исус. Не мога да кажа, но знам, че 95-та година имах среща в продължение на 3-4 месеца в кухнята и не само там. Имах среща с Святия Дух, когото не виждах, обаче реално присъствие усещах. И оттам произлезе служението и оттам произлезе промяната в живота ми. А ако няма промяна в живота, каква среща е това? Хора казват, видях Исус, видях това, видях това, а няма промяна в живота им. Същия живот не може да бъде. Вижте промяната в живота на Моисей, вижте промяната в живота на Павел. Всички бяха променени от срещата и трябва да имаме среща с него. Значи Словото и личните срещи с Господа. Това не може да се замени с нищо. И аз имам желание, вече на личното съм все пак на възраст, друга възраст съм. Терсера едат вече му викат това. И на тази възраст това, което най-много ми се иска да мога да постигна, е да мога да се отдам на лична връзка и взаимоотношения с Бога. Искам другите неща да ги оставя на заден план и служението и живота ми да проистича от взаимоотношенията и връзката с Бога, от Неговото присъствие. Това е нещо, което най-много можем да завещаеме. Присъствието на нашия Господ. Така. Благодаря ти, аз на тебе. Това бяха въпросите за днес. Може с една молитва да завършите, ако искате, към младите и като цяло към тези теми, които засегнахме. Така че, млади хора, пустините, през които много често преминаваме, са за да бъдем изградени, защото има неща, които все още не са угодни пред Господа или не ги вършим както трябва и Той иска ние да се поправим, ние да се изградим, ние да уповаваме на Него и да преминеме през тези пустини за един по-добър краен продукт, айде така да го кажем. Така че надявам се на всички това да ви е било от полза. Това кратко интервю с Пламен Петров, така че ще завършим с молитва.
40 минутки кратко. Да. Амин. Добре, Амин. благодаря ти, Господи, Халелуя. за това време заедно с Йосиф и с братята и сестрите, които ни гледат, и за младите, които ни гледат. И в името на Исус ти моля, Господи, дай на младите хора да те срещнат, да среща с Тебе, Амин. да познаят присъствието Ти, да имат лична среща с Тебе, не чрез посредници, а лична среща. Амин. И да се хранят не с пасти и торти, а да се хранят с грубият хляб на Божието Слово, който е толкова хранителен. Не е лесен за дъвчене, обаче е много хранителен. Се хранят със Словото, да влизат в присъствието и да пият от Твоето присъствие. Както е писано, ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. Да пият, Господи, от Твоето присъствие. И изгради една такава армия Амин. на Исус Навиев, който въведе народа в обещаната земя. Да могат младите да влязат и да заведат и другите, да наследят обещаните благословения чрез вяра и търпение. И сега изговарям благословение и благодат върху всеки един, който гледа или който ще гледа това предаване. В името на Исус и те моля да благословиш Йосиф, Амин. да го покри със святата кръв, да го изпълниш с огъня на Святия Дух, да го водиш в живота, в служението, в семейството, да го водиш и да го учиш. И както е писано, идете по целия свят и проповедайте благовестието на всяка твар. И както е писано, ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мен в Иерусалим, Юдея, Самария и до краищата на земята. Да може и той да свидетелства за тебе до краищата на земята. В името на Исус. Амин. Благодаря ти, Йоси. Слава на Бога. Ние много благодарим. И аз много благодаря. Беше от голяма полза. Падре е Ихо. Амен. Бендисионес. Bendiciones. Добре. Бъдете благословени и ще се чуем и видим пак.